Е оценката на Едите Шауфлер, което, разбира се, съвсем не е изненадващо. По-изненадващото е състоянието на временното класиране до момента. Междувременно изпълнение, което не влезе в нашия репортаж. Ева Серано получи десятка в съчетанието си с Обръч, което означава, че вече имаме две максимални оценки, като прибавим и тази на шампионката Елина Кабаева. След това ситуацията не е по-малко интересна. По 9-900 Германия, Италия и Украина. В момента наблюдаваме звездата на Сарагоса, гордостта на този град, Естер Домингес. Естер е родена тук и една от най-талантливите гимнастички, най-проспериращите в последните години. Финал за Естер Домингес. Като казвам просперираща, имам предвид, че на Европейското първенство миналата година в Будапеща тя се класира 15-та, а на световния шампионат в Осака вече беше 9-та, което означава, че една от сериозните кандидатки не само за призово класиране, но и за медал. Така както вървят нещата, предполагам, че за българките